Ли Варна? Разбира се, роден съм във Варна преди 81 години. А искате ли да промените нещо в града? Да, разбира се, света подлежи на промени, така че защо да не и Варна? А какво искате да промените? Много неща. Кажете ми едно от тях. Първо, да има по-голям ред във Варна. Дори тази морска градина. Тук на 100 метра е ръковината. Хората през лято отиват концерти да слушат. А на 50 метра от тях, на скейтбордове, децата скачат, тропат и човек не може да разбере една спортна площадка или дошъл да слуша концерт в ръковината. А ще гласувате ли? Разбира се. Защо? Как това е задължение на всеки човек да си даде собственото мнение. Ако няма мнение, Мерси. толкова по-зле за него. Мерси. Моля.